Харам намасте. А сега ще направим реална практика трите елемента с създателят на практиката Ник Сега. Започваме с кратко въведение. Практиката се състои от три основни упражнения. Първо основно упражнение – пранаяма, второ основно упражнение – зареждане с енергия и трето основно упражнение – медитация. И трите упражнения се изпълняват в седящо положение с изправен гръбнак. Леко можем да отворим прешлените на гръбнака. Гръдните прешлени. Се разтвори сърдечния център и атланта. Така. Ръцете се поставят ето така. Сравнително изправен гръбнак, но не на всяка цена. Кой колкото може. Всичко е естествено. Краката разтворени, в никакъв случай кръстосани. Ръцете разтворени, в никакъв случай кръстосани. Ползата ще е почти никаква. И така, заставаме в тази позиция. И през цялото време на практиката тази позиция благоприятства за приемане на божествената космическа енергия, прана, мана, ефир. Името тук няма значение, Светия Дух, все едно и също. Ще направим практиката 3 пъти по 5 минути. В реално време е добре да я правите 3 упражнения по 15 минути. Минимум 3 упражнения по 10 минути. И така, първо упражнение – пранаяма. Тук зависи от вашето CO2. При CO2 над 1 минута и половина правите зареждане Туму или биловското дишане мег варианта. При CO2 под минута правите дишане бутейко. И тъй като повечето от вас с CO2 под 1 минута, ще започнем този видео сеанс на реална практика 1 към 1 с мастер Ник Сега с дишане бутейко. Започваме. Наблюдаваме естественото дишане около 1 минута. То е желателно да бъде коремно. Постепенно забавяме дишането и започваме да приемем все по-малко кислород. Вдишваме плитко и издишваме плитко. Това вкарва много повече кислород в целият организъм и започва дълбока чистка. Вдишваме плитко и издишваме плитко и така 5 минути. Минималното време за практика. Ако се получи такова прозяване, означава, че вие започвате да дишате правилно и организмът се причиства. Дишаме без да движим корема и без да движим гърдите по възможност. Дишаме само с диафрагмата. Това е дишане бутейко. Лечебното дишане, което доказано научно лекува 150 болести. Отпускаме се. Позицията не е на всяка цена супер изправена. По-важно е релакса и отпускането. Да усетим божествената енергия, потока на Вселената, Симана Ефир, Светия Дух да се сели в нас. Дишаме плитко.
Спускаме се. Усещането на леко затопляне, изтръпване, боцкане, добри знаци, означава, че малките капиляри се отварят и започва естественото самоизцеление. Единственият път към здравето е самоизцелението с божествената енергия и праната на пространството. От време на време спираме цялото дишане, стоим докато можем и вдишваме плитко, издишваме плитко. Продължаваме се, когато ни идва отвътре. Започва да работи праната, чисти надите и чакрите. Както се стоим така, минаваме към второто упражнение – зареждане с енергия. Зареждане с божествена енергия без посредник. Тук можем да използваме името на същество, в което вярваме. Някой това може да бъде Исус Христос, за друг това Буда, за трети Аллах, Мохамед или който и да е било. Аз използвам името на Бруно Грьонинг, доказан лечител със своята биография и множество научни изследвания над нелечимо болни, които са изцелени от тази практика, която сега ще направим като втори елемент в практиката трите елемента. Оставяме в същата позиция и вдишваме високо над главата и издишваме дълбоко под ходилата. С намерението да пречистим всичко от себе си, да махнем всичките си знания, да махнем и доброто и злото, да махнем всичките си разбирания, чувства, мисли и представи, спомени. И така, вдишваме високо в космоса, издишваме дълбоко под земята. 3 пъти. С намерение да премахнем всичко от чашата на нашия ум. Чашата на нашия ум да се изпразни, за да може в нея да се напълни с божественият нектар на Чи, Мана, Ефир, Светия Дух. Няма значение името. Важна е същината. И така, задаваме намерение към нашия любим целител, светец, човек, на когото вярваме, божество или каквото и да е то там. Аз използвам името на Бруно Грьонинг, който лично ми помогна в изцеление на проблем, който и сварга не успя. Хроничен от 20 години, бе разрешен за 2 седмици. Затова на базата на тази практика аз създадах практиката трите елемента. Изключително съм благодарен на Бруно Грьонинг. Амин. И така, задаваме намерение да приемем божествена енергия чрез нашият любим светец, учител или божество, в което вярваме,
даваме всичко това, което искаме да се отървем, болести, страдание, невежество, на този възвишен дух. И искаме от него да ни даде божествено здраве, божествена мъдрост, божествено дълголетие, божествено просветление, божествена любов и всичко подобно хубаво, което желаем. Задаваме това намерение не повече от 3 пъти и оставаме в покоя на съзерцанието, без да фиксираме вниманието по която и да било чакра или сфера, а просто то нека да разглежда ефекта от енергията върху самото тяло. Ако усетим изтръпвания, боцкания, пробождания, затопляне, означава, че енергията навлиза в нас и отваря малките капиляри. Започва чудодейното изцеление. Ако усетим мощен поток на енергия, изцелението може да е мигновено. Ако енергията е по-слаба, обичайно до 2 седмици или 6 месеца. Максимален срок – година. Наслаждаваме се на енергията и съзерцаваме свободно потока, без да фиксираме вниманието където и да било. Дишането е на автомат. Във второто упражнение ние работим с енергията. В първото с дишането, а в третото, което започваме сега, с медитацията. Оставяйки в тая същата позиция, направихме 5 минути зареждане с божествена енергия. Сега насочваме вниманието си между веждието и оставяме така 5 минути. Между упражненията, ако желаете, можете да отворите гръбнака с тези прости упражнения. И в същата позиция продължаваме да приемем енергия и същевременно я насочваме в третото око, пътя към отвъдното. Дишането е на автомат. Единствената ни грижа е вниманието да стои в третото око, а ние да сме в дълбок релакс. Ако медитацията не върви, означава, че тялото е стегнато, то се нуждае от пречистване. Наблюдаваме в междувеждието случващото се. Не реагираме, не мислим. Не анализираме. Само наблюдаваме, по възможност наблюдателя. Вие практикувате практиката трите елемента и се намираме на третият елемент – медитация.
Ако сте на нужното духовно ниво, ще разберете огромната полза на тези 3 прости упражнения. Ако се съмнявате и отлагате, сте просто на това ниво, на което сте, и когато дозреете до нивото на осъзнаване, ще разберете силата на тази проста практика. Всички велики неща са базирани на прости неща. Слънцето изгрява и залязва, светва и загасва за нас. Така и живота започва и свършва. Вижте в периода, в който сте в живота, да се събудите. Идва времето на новата раса. Тази практика е за новите хора. В нея Бог работи. А вие просто стоите и наблюдавате. Защото вие сте наблюдателя. Вие не сте преживяването. Вие не сте тялото. Вие не сте това, което имате. Вие сте наблюдателя. Свържете се с този наблюдател, ако искате да се спасите от илюзията на Майя, от страданието. Аз съм Ник сега, инструктор Сварга, и ви желая от сърце здраве, духовно спасение. Направихме първата малка тройна практика, 3 елемента. Завършваме с разтриване на ръцете, полагане върху очите и гледане вътре. Около минута, след което сваляте ръцете, погалвате тялото, погалвате главата 3 пъти, ушите, врата. Мен. И така анулираме процеса, завършваме 3-4 кръга на корема в едната, 3-4 кръга в другата посока. Заземяваме надолу енергията, леко изтърсване и с това завършваме. Ако желаете да разберете повече за практиката, свържете се с мене тук за изработване на персонална програма срещу дарение. Цялата практика е на свободен достъп и всичко това, което казвам, е напълно достатъчно, за да практикувате самостоятелно. Практиката е безопасна, няма странични ефекти, ако завършите с заземяване. Хари Ом Намасте от мен, Ник сега, инструктор Сварга. Желая ви духовно спасение.